Вие сте се срещали с Ванга. Аз се чудих защо никой до сега не е писал какво е казала баба Ванга за COVID-19. За курск имаме, а за COVID нямаме. Тя не е казала. Тя каза, че лекарството, което ще спаси света, продукта ще дойде от България. И дай Боже, повече хора да разберат. А нужна ли е държавна политика за това? Вижте, ние можем да бързо. Имате ли нужда от държавата? Не. Държавата пречи. Това защото знаете, че нашата държава по принцип пречи. Не нашата държава, всички изобщо пречат. Защо? Там, където има чиновничество. И икономически интереси. И икономически интереси са пречи. И корупция. Тя корупцията върви заедно. Те са свързани. Аз го правя това нещо без със собствени пари. Аз знам, че именно заради това то се развива толкова за мен бавно. Защото между 2005, когато ние се запознахме, и сега, хората, на които аз обяснявам за пробиотиците българските, както не са знаели, така продължават да не знаят. А това е бомба. И затова аз просто мога да помоля нашите зрители да споделят този наш разговор, за да може повече българи поне да разберат за това, което вие сте направили, за това, което вие с знанията и с упоритостта си, въпреки многото фактори у нас и в чужбина дори, продължавате да правите. И дай Боже, чисто финансово даже тези знания да ви помогнат. Вие добавяте розово масло, вие добавяте папая, вие добавяте... Значи, вижте сега, всички тези неща са имуностимулатори и имуноактиватори, и реактиватори, но растителни. Най-силният реактиватор е живата клетка. Да. Папаята, да кажем, лука, чесъна, са фито. Те са растения, те дават същите ефекти, но много по-слаби. Но живата клетка си е друга. Живата клетка. Ние сме живи същества. Аз не съм от хората, които си въобразяват и пробвах. Даниела ми беше подарила Vision Plus. Аз седя много на компютър, често очите ми се дразнят и знаеш нещо, спрях да си слагам капки. И не ми се дразнят. Викам, бре, минало ми е. Спрях да взимам Vision Plus. След някъде около месец-два пак се появи сухотата, пак се появи всичко, както трябва. Ами, то съдържа екстракт от боровинка. Ние внасяме това нещо от Съединените щати на много висока цена. 1 килограм струва $1500. Аз искам, и слагаме вътре. Искам да кажа, че аз мислех, че едва ли не ми са ми се оправили очите от само себе си, а то се оказа, да. С магнезия. Той има 11 здравни претенции. 11 здравни претенции. 11 здравни. Този магнезий, който го има вътре, е морски магнезий. Морски. Този, който го продават повечето в аптеките, е синтетичен магнезий. Сега казват, пийте витамини. Не трябва да се пие витамин С синтетичен, защото той прави рак на пикошния мехур. Изкуственият. И причинява алергии. Стискайте си 2 лимона. 5 лимона. А лимона, между другото, дава алкализира организма, нищо, че е кисел. И другия път, като говорим за рака, ще говорим точно за анаеробни, аеробни и разни други такива неща. Първо при мен. Много ви благодаря. Да сте ни жив и здрав.